центриране на... И за пореден път защита на Локомотив не допусна опасност след центрираната топка. Сега обаче атаката на Левски продължава. Изстрел на Гаджев, 1-0 за сините. Страхотно попадение на Владимир Гаджев с по-неудобния за него ляв крак стреля Влади Гаджев. Да даде възможност на Владимир Гаджев да стреля към вратата. Гаджев стреля и това е 2-0. 39-та минута, 2-0. Чудесен изстрел на Владимир Гаджев. За Марек след това не бе много точен при подаването, но продължава водението на Марек заради действията на Бушев, който се хвърли на шпагата и запази топката за своите. Тя вече обаче е загубена. Али Абди печели терен. Бедоя и Кикиевич очакват подаване. Краев също е близо до наказателното поле, а вече и в него. Али Абди обаче задържа твърде много топката и даде време на Марек да се прибере. Поредно чудесно докосване и брилянтен гол. Красиво, наистина красиво изпълнение на Левски. След като удари Владислав Узунов. Така че просто Радан Мирянов трябваше да е по-внимателен. Аниете. Гаджев, може би 3-0 за Левски, точно така. 3-0 за Левски, 15 минути преди края на матча, но преди това Радан Мирянов пропусна нарушение срещу... Ботев има нужда от опитна фигура в атаката. Луис Педро, хубав удар по диагонала на Луис Педро. Михаил Иванов реши просто да сложи ръцете си на пътя на топката, за да я блокира, не да я лови. Гаджев. Удар от дистанция на Влади Гаджев. И това е гол! Левски изравнява резултата. Този удар от дистанция на Влади Гаджев, струва ми се, изненада Михаил Иванов. И седмата минута Владимир Гаджев, който изработи дуспата, застава за нейното изпълнение. Гаджев срещу Китанов, засилва се Влади Гаджев, удар и Левски повежда с 1-0. Усети ъгъла Георги Китанов, но не можа да направи нищо повече и носи радост за... Крис Гради между двама, загуби топката. Сега Гаджев печели 20-30 метра. Гаджев, двойно подаване между него и Макриев. Няма засада, удар на Гаджев и това е 2-0 за Левски. 72 минута на срещата. Левски. Still up towards the back post, and in comes the header. And they have doubled their advantage. The Belarusian defense seems to... Можност. 6 човека в синьо на границата на наказателното поле очакват добро центриране. Ще има ли такова от Владимир Гаджев? Ето, че Гаджев върти топката директно към вратата и това е 0-1. 8 минута. Изключителен гол на Владимир Гаджев и фрапантна грешка на Йордан Господин. Лошо изнасяне на топката. Владимир Гаджев пресича, тръгва с широката си крачка напред, опитва се да се промъкне и 5-0 за Левски. И капитана Влади Гаджев се разписва. И Антонио Вутов, които си попречиха. Чисто положение пред Караманов. Илян Йорданов сега. Центриране на Илян Йорданов. Задържа Гари Родригес, връща назад и това е 6-ти гол. Владимир Гаджев с второ попадение в двубоя. Асистенция на Гари Родригес. Бяха затворили. Никой не му се предлага. Няма алтернатива. По принцип, като един голям отбор, когато футболист от отбора държи топката, винаги има алтернатива. Двама-трима хора искат, предлагат се да видим тази ситуация. Владимир Гаджев успява да влезе в наказателното поле. Гаджев сам срещу Петков, 3-0 в полза на Левски. 49-та минута, без да се замисля. Влади Гаджев. Видяхте преди малко в близък план Орлин Старокин. Показваме ви го не случайно. Орлин Старокин дойде от отбора на Черноморец Бургас. Бързо се наложи в тима на Левски, в ляво на отбраната на сините. Владимир Гаджев сега, прекрасен рейд на Владимир Гаджев. Излиза сам срещу вратаря, много технично го прехвърля и прави резултат. Вижте още веднъж, получи топката от Иван Цветков. Владимир Гаджев добре преодолява защитник на Калиакра, в случая Райчев, и след това много технично прехвърли излезлия да го посрещне Цветан Димитров за 3-1.
Не прибърза капитана на Левски. Милиев. Хубав пас към Иван Цветков. Гаджев. Удар към вратата на Лудогорец и гол. Резултатът е изравнен. Велик Гаджев отбелязва един хубав гол, с който успява да изравни резултата. Летят бутилки към терена. Тези бутилки ще се отразят върху бюджета на домакините. Младенов разменил позицията си с Симеон Райков на двете крила. Гаджев. Финт на Гаджев. Сега има възможност да стреля с левия крак и какъв гол! Невероятно попадение на Владимир Гаджев. Какво ли още ни очаква в оставащите минути? Нека се насладим още един път на това попадение. Финт на Гаджев. Залъга, че ще стреля с десния крак. Обърна посоката и с левия крак от около 25 метра. Безпощаден удар. Топката за по-удобния си ляв крак. Разгъсли ми удар отново за Райков. Дали тук няма да има по-сериозна опасност? Дарко Тасевски връща за Гаджев, удара Гаджев и това е. Лично дойде и това попадение, въпреки че още веднъж голът падна малко случайно. В случая добре задържа Тасевски, след което върна на Гаджев и рикошет в капитана Росен Ванков.